Здравейте, аз съм Шарохекс и днес играя Minecraft Text Danger. Като за начало искам да ви кажа, че вече имам две котки. Едната не знам как прескочи тази ограда, ама някакво премина тука и сега там си седи просто. Също така искам да ви кажа, че съм добавил някои нови модове. И например сега ще ви демонстрирам кои са модовете. Тук съм направил някои неща, някои не съм ги. Сега първо си направя малко хляб. Така, господи. Готово. 56 хляб ще ми стигнат за доста дълго време. Да се нахраниме и да си насадиме отново фермата. Така. Само че някъде тук ми бяха инструментите, тук. Само че това, дето се копае, мотиката ми я няма. Сега си му трябва да се връщам. Да, тук няма мотика. Ужасно, трябва да се връщаме. Модовете, които съм добавил, включват няколко коледни мода, плюс морф мода, плюс още някаква простия бях добавил. Не си спомням точно какви беха. Фърничър мода беше. Другият... Къде си държих аз инструментите, бе? Ето ги. Да тръгваме нагоре. Морф мода го знаете от Attack of the Bee Team. С него може да се трансформираме в който си поискаме моб. За момента съм убил само тези два моба. Зомби и скелета. Спайдър бях убил за стринг, само че го бях убил преди да си добавя морф мода и затова нямам паяк. Иначе ги убих паяка, защото ми трябваше за там едно нещо за мода, за да си мога да го крафтна. Сега да си настаним грозната ферма. Мислех си да добавя и някакви други растения, но се отказах, нали? Мисля, че това ще ми е достатъчно, няма нужда повече от повече растения, просто ще стане доста претъпкано. Тая котка, как можа тук да дойде? Не ми е ясно. Добре. Нямам проблеми, нали? Само дето ми мялка постоянно. Мърдни се, бе. Така. Някой друг път ще те прекарам отново където ти е мястото. Сега не мога да занимавам с теб. Си насадя фермата, нали? Видяхте колко много събрах хуит само от едно жънене на тая ферма. Светнете ако цялата, нали, я насадя и насея там. Колко много ще ми стане, просто няма да имам нужда от по-голяма ферма. Тая ми е достатъчно просто. Нали, по-натам може, ако си имам прасете и такива прости, да си оголемя фермата, за да мога да ги разложам по-бързо. Но сега просто не ми трябват. Също така в този епизод ще си украся там къщата горе, дето ми е. Нищо, че не съм се качвал там от десетилетия и всичко силно потънало в прах. Имам късмет, че в Minecraft няма прах, иначе абсолютно всичко ще да е потънало просто в прах. И стигат ми толкова. Сега, нали, съм си подготвил материалите, с които ще работя в този епизод. И ето ги тях, те направо ги взимам, те са готови, съм ги крафтнал. Това ми трябваше да си направя венеца, ето по този начин се крафтва венеца. Сега ще крафтаме един венец, само че в момента си вземам абсолютно всички материали, че доста ще се разкарвам иначе. Да си направим венеца, който венец ще бъде окачен на вратата. След това, в момент, че аз си ги бях подредил, трябва да си направя ето този чорап, който се слага, нали, над легло или на нещо, не знам, по принцип до камина се слага, но няма камина. Значи трябва да ми така и си направя, нали, два чорапа. Защо само един ми направим? Момент. Като гледам обаче май се... Не, няма да го правя, защото има и други неща, които трябва да крафна с тази червена вълна. И... Момент, само да видя кои са тези неща. Това няма да го крафтвам, защото самото дърво нещо се е бъгнало и не иска да ми никне. И затова. Трябва да има нещо друго да крафтнеме. Ако няма, нали, ще си крафтна естествено
Чорапа, да. Значи няма друго. Какво? Значи си крафна чорапа, спокойно. Ето 2 чорапа. Редстоуна ми трябваше за гирляндите. Момент сега. Да видя кои да направя. Първо искам да си направя, нали, някакви обикновени. Значи, Glowstone. Така. Glowstone. И Redstone. Само че май ги обърнах. Да. Тук ги гирляндите. Та, някакви други. Първо трябва звездата да си направя, само че тая звезда. Не знам къде ще я сложа, като нямам такова. Как се нещи това, бе? Господи мили. Като нямаме уха. Та направихме, нали, това. Момент сега да не забравиме нещо. О, господи, заваля дъжд. Ужас направо. Спря. Добре, страхотно. Та лампа да си направим, лампички, нали? Стига да им. На различни цветове лампички си направя. Разполагам само с 2 цвята. С това какво се правеше, бе? Момент само да видя. Добре, значи мога да направя и зелени лампички. Само това проклет дъжд, ако не спре, просто много ме нервира. Те готово. Направихме зелени лампички. Да видим нещо друго да крафтаме с стринга, например. Има ли нещо друго коледно, какво да се крафтва? Не. За какво толкова много материали съм взел, бе? Нещо друго с лампичките? Не. Венеца? Не. Какво ще кажете с саплинга? Не. Явно това е всичко, така да се качиме горе да украсим. Също така ми останах още малко материали, ще си направя още лампички. Само да се качиме горе. Тук някаква... тук някакви трапове има. И ето, че се качихме. Да, къща ми е адски тъмна, някаква... Доста тъмна е станала. Просто не съм се качвал доста време. Сега да видим как да украсим по най-хубавия начин. Над леглото ще си окача един чорап. Другия чорап ще си го окача тук. Тук гирлянди ще наслагам. Ето така. Тук един гирлянд. Тук друг. Така, те ми свършиха. Та нямаше да е зле аз да ги редувам. Иначе така малко тъпо май стана. Помежду другото аз съм забрал да крафна други гирлянди, така че за сега така ще останат. Тази ока ще я сложа ето тук. Та отдолу ще я наредя. Какво? Как да го таковам? Добре, интересно. You need to sign it before you can place it. Добре, как да я... Добре, това нещо не ми е ясно. Та, в момент да си легна, че този дъжд те му умори направо. Откачам. Нямам право да го изключвам, нямам никакви команди. И направо главата ми гръмна. Та, отдолу вали, нали, само че е ден. Се надяваме, че скоро ще спре. Добре, тази звезда... Може да се сложи? Не. Добре, защо изобщо направи... Те могат да са адски бъгнати нещо. Не. Та, защо това се чупи с по един хит, бе? Помислих си, че съм с гейм мод, ама няма как, нали, да съм. Това венец се слага на вратата, ама ние сме без врата, сме с дупката, значи тук ще го оставим. Тези коледни лампички по принцип на ухата няма как да се окачат. Те изобщо имат ли начин да се окачат някъде? Не. Та явно ще се наложи да направим онова, дето ви казах, само че нямаме вълна в момента. Момент, че май си настрахме къщата адски грозно. Трябва ми 2 червена вълна, ама ние нямаме червена вълна. Изобщо имаме някаква вълна, да. Добре, ще си направим, добре, супер. Хубаво, че имаме. Така, няколко червена вълна. От началото си мислех, нали, да не правя като цяло това. Нали, ухата да не я правя с някакъв мод, а просто да си направя една уха. Та момент, че отново забравих сега рецептата как беше. Тук е дърта, тук тези двете, отгоре това. И нещо изпускам. Отстрани тия кактусите. Не, господи, аз си ги похарчих за зелените лампички. Ще я кажа кружки, но това са лампички. Та, в момента, къде да знам къде трябва да търся, преди ги намерих там в джунглата някъде. Стига, бе.
Не, сега ще умра най-нагло. Та. Ауф, аз забравих, че нямам fall damage, бе. Господи, колко съм зле. Та, до сега, нали, се фелва всичко. Почти всичко, де. Та, украсата горе-долу на нищо не прилича. А и тя къща не ми е много хубавата, за да прилича на нещо. Оф, ето кактус. Така. Сега. Как се правеше това? А, да. Сега трябва да го пека пък. Там исках си да направя нещо с етия... Да ги наславам по къща някъде, само че нямам такова дърво. За да ги сложа, нали, те светат малко. И ще стане готино, нали, но няма как просто. Тук съм си пекал паражоли. Добре, трябва само да изчакаме. През това време да видим какво става тук. Ми нищо, котките се разхождат. Та, нали, май ходих до ада, не съм сигурен за някои неща. А да, за годен на нъгетите, за тях ходих до ада, защото не ми се даваше моите игнати, които имах и затова просто ходих до ада, тъкно си набавих малко XP и така. Та сега, стигаме. Най-накрая да си направим това нещо. Така. Кактус. Малко забравих рецептата, ма се опитам да си я припомня. Дано беше така. Да, страхотно беше така. 30, само че тук няма да имам място, като гледам май. Ето тук. Та, сега по дяволите не знам как да си насъдя дървото. Това е големият въпрос, как да си насъдя дървото. Та... Не знам. Просто... Саплинг ли ми трябва? Момент да видя. Аз някъде трябваше един саплинги. Не бе. О, господи, си похарча всичките листа. За прости. Тези котки. Трябваше да има някакви дрехи за тези котки. Какви са тези брутални звуци? Саплинг. Господи, саплинги. Имаме саплинг, добре. С такова се кратка, значи би трябвало и с такова да, нали, да се насажда. Не съм сигурен. Някой път ще взема да убия една от котките ми, за да се трансформира в котка. И сега да тръгваме. Да видим какво ще се получи. Дали изобщо ще стане нашата елха. Или ще празнуваме Коледата без елха на X-Danger. Да видиме. Дано стане. Не. Та, откъде да знам как да си сложа елхата? Навън трябва да бъде. Момент да я сложа навън, защото тук да не е твърде тясно. Се сложа в градината, бе. Какъв проблем? Не. Добре, защо по дяволите не става или трябва да е специално дърво? Не съм сигурен и виждате повечето неща, които бях подготвил, не станаха. И останахме без украса. Така просто се получи, не знам що. Да видим някакви други неща да крафнеме. Фърничър мода, нали, го имаме. Да видим нещо да крафнем от него поне. Тия гирлянди как се крафтват. Добре, значи ще си направим гирлянди. В момент, че забравих почти как се правят. 8 от тези. По-скоро 16 да е и още 16 от тези. И не разполагаме с друг цвят, затова ето така ще зарежеме. Да се качиме да си доукрасиме къща. Мисля да я доукраси отвън, а не отвътре. Отвътре я доукрасих достатъчно май. Направих я като помия просто. А отвън да видим как ще я оправиме. Искам, нали, отвън да изглежда малко прилично, че прилича на Коледа, нали. Да си ги сложа. Изобщо аз няма как да излеза от тук. Някъде трябва да си пробивам път, за да излеза. Къде да пробия път? Така. Вече сме на покрива на нашата къща и да си я направим с гирлянди. Така, не съм сигурен дали те ще стигнат. Ако не стигнат, нали, ще я докраса докато не снимам.
Като гледам няма да стигнат. Така. Трябва ли получава се горе-долу шарено. Ще да бъде по-хубаво, ако имах и други цветове, но не разполагам с други цветове, просто не съм си набавил от тях, просто и затова така. Та иначе да видим как изглежда къщата горе-долу отстрани. Първо нали си оправя тук дупката, не. Да, първо си оправя. Та, ето така, добре, оправих я страхотно. Та вътре горе-долу е кочина, както винаги. Той по принцип, знаете, че аз много не подреждам хубаво и не строя много хубаво, ама все пак. Да видим какво се получи. Та, къде да се кача, бе? Тук ще успея ли? Не. Добре, сега да няма как да се кача, просто трябва да търси някакъв дълъг път. Тук. След това на това дърво. И да. Горе-долу виждате, прилича на нещо къща, нали? Не е все пак изобщо да не съм се постарал да я украся. Има някаква минимална украса, която нали не е довършена на 100%. Но какво да справим? Та и те подаръци, нямам си представя как се използват. Къде трябва да ги регистрирам? Какво е това, бе? О, господи, трябва да таковам ли, бе? Що не ми казахте по-рано? Добре, да си сложа някакъв подарък изненада. Така. Тук какво да сложа за подарък? Голден игнативен, такова, на GT. Та добре, направихме два подаръка, които подаръци сами ще си ги отвориме на Коледа. Та до тогава, нали, със сигурност ще съм забрал какво има. Поне така си мисля. За Голда може да се сетя, но за другите прости, които добавих, аз вече ги забравих даже. Та сами си правим подаръци, сами си ги отваряме, толкова сме самотни, че нямам просто на къде. Та под нашата грозна уха слагаме два подаръка и страхотно. Та да не ги отворя случайно сега, да не пипам. Та трябваше да си сложа звездата. Няма значение. Та тези модове, след като изтече Коледа, нали, няма да ги премахвам, просто ще си прибера бокуците в някой чест и на другата Коледа отново, ако изобщо постигнем на X-Danger, ще ги извадя от този контейнер, който съм ги прибрал. И съответно, ако не го изхвърля този контейнер, де. Та, това беше всичко този клип, надявам се да ви хареса, ако така, моля ви харесате клипа, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал. За тези, които не знаят, има и друг канал, където всеки ден качваме на GTA 5, линк към него има в описанието и бъдете чак с мен с видим в следващия клип. Чао!